Отче нашият Господ и Спасител Исус Христос, молим те, погледи на нас милостиво през кръвта на Исус, през жертвата на Божия Агнец и умилвай ни и благослови ни. Амин. Господи Исусе, имаме нужда от Твоя мир и от Твоята благодат. Бъди между нас с Твоя дух. Молим те, Душе Святи, действай в това събрание с много различната Божия благодат, както на Теб е угодно. Ръководи това събрание и в името и със силата в Исусовото име, докосвай всеки един от нас, изпълвай ни с присъствието си и царави ни от всяка болка и страдание. Амин. Слава да бъде на името Ти, Свята Троица, и поклонна святото Ти име. Амин. Амин, Боже. Така, сядайте и казвайте някоя песен. 88. 88. Има сила. Така ли беше? Има песен на сестра. Yeah.
Thank you.
Там има малко нужда от корекция.
79. Но кой номер аз не разбрах? 179. 179. Yeah.
по-отпри, а той писал ти ме освободи. Въобще да не имаме това. Нали по-добре, брат? Може ли? А другата поправка е, че няма да заспим. Няма да заспим, няма да ни приспива Бог. Нека да не се заблуждава. На предишната песен, дето я пяхме 3-6-9, там пише, като затворя телесните очи, ще видя теб, как преславен както си. И ще заживеем с него. Хем ще спът, хем ще го видя. Ами някой ще спът? Ама някой ще спът, да. Ама някой ще го видя. Ти ще спиш тялото, ти ще спи очите, ти ще спят. Той тук не спи никога. Абе всеки да го пее как се разбира, ама всеки от нас си отговаря. Девета глава от Евангелието от Марка. И рече им, истина ви казвам, тук стоят някои, които няма да вкусят смърт, докле не видят Царството Божие, докле в сила. И след 6 дни Исус взе със себе си Петра и Йоанна, Якова и Йоанна, и възлезе и възведе ги сами на висока планина насаме и се преобрази пред тях. Дрехите му станаха бляскави, твърде бели, като с някакъвто белилник на земята не може избели. И яви им се Илия и Мойсея и разговаряха се с Исуса. Тогава Петър заговори и рече на Исуса: Рави, добре е да бъдем тук да направим 3 сенника за тебе, един за Мойсея, един за Илия. Защото не знаеше какво да каже, понеже бях оплашен. И яви се облак, тъжи за сени, и от облака дойде глас, който казваше: Този е моят възлюблен син, не го слушайте. Но отведнъж, като погледнаха наоколо, никого вече не видяха със себе си, освен едного Исуса. И когато слизаха от планината, той им заповяда да не обаждат никому, що видяха, освен кога Син човечески възкъсна от мъртвите. И те удържаха тая дума, питаха се един други: що значи това да възкръсне от мъртвите? Амин. До тук може да се. Така, тук четем за преображение Господно, където Господ се преобрази. Мойсей, представител на закона, Илия, пророк Илия, представител на пророците, всичките свидетелстват за нашия Господ и Спасител, че Той е, който ще спаси людите си, който ще спаси човешките души. Преди Него не е имало друг Спасител, след Него няма да има друг Спасител. Това е истина. Защото се явяват и учители, които казват, еди кой ще бъде Спасител, а много народ ще бъде измамен, особено евреите, които чакат Спасител. Те чакат Спасител, който да превърне държавата Израел в световна сила, която да управлява Вселената, да управлява цялата земя. Верно е, че той ще управлява и всеки коляно ще му се поклони, защото така казват пророците. Но те чакат друг Спасител. И казват, за Исус нема информация, че той е Месията. Ето тук има информация. И явим се облак, който ги засени, и глас от небесата, който казва: Той е моят възлюбен син, в който е моето благоволение. Той е, нема друг. Исус е Божия син, в когото е Божието благоволение. Така че има, и когато беше в водата по време на кръщението в образ на гълъб, слезна Святия Дух и пак се чу глас от небето. Той е моят възлюблен син, в който е моето благоволение. Един път, когато се препираха
евреите се чу пак същия глас, тогава те казаха гръмна се, а той им каза не се гръмнала, той глас за вас се отнася. Той е, така че три пъти Господ свидетел, Бог, Отец свидетелства, че Той е Неговия възлюблен син. Това преобразяване означава, че Той има качества, които обикновено човек не може да го направи. Аз не мога да се преобразя пред вас и да стана бял като сняг, нали, или да светя, или нещо друго. Не може. И всичко това Господ го правеше, за да може апостолите да повярват, че Той е Божия син. И когато Той им заповяда на никого да не казва, те наистина опазиха тая дума и не казаха на никого, но помежду си говориха какво означава това. Не можеха да разберат. И много хора не могат да разберат и днеска не могат да разберат как е възможно Божия син да се остави, сина на Бога, който има такава власт, чрез което всичко е станало, да се остави, да го мъчат, да го разпънат на кръста, да го убият, когато той може само с една дума да ги помете тия негови врагове. Ако би, ние бехме на негово место, сигурно щехме да го направим. Нали? Но той иска от нас, когато ни гонят, когато ни хулят, когато ни ограбват, когато... Несправедливо. Когато ни бият, даже когато ни убиват, да търпим. Това иска от нас. Наскоро аз тук го казах миналия понеделник. Научих там, че ме нарича с някакви имена и аз се оплаквам на сън съм, научил се оплаквам. Обаче на другия ден пък се обади една жена от някъде от провинцията и казва: благодарение на вашите проповед, благодарение на това, че по интернет има, аз повярвам в Бога, аз така, посада ме хвали. И аз сънувах сън, че се оплаквам на Бога и каза: абе, ни ме ругаят, други ме хулят, какво да правят? Не обръщай внимание нито на тия, дето ти хулят, нито на тия, дето ти хвалят. Не обръщай внимание нито на едните, нито на другите. И едните и другите гледат да те подпознат. Едните иска да се разгневиш, да почне да го мащава, другите да се надигнеш, да се развеличаеш. Благодарение на мене ли? Благодарение на Святия Дух. Първо те е накарал да намериш тия наши предавания. Благодарение на Святия Дух е уредено това предаване. Благодарение на Него, на Бога, на Святия Дух, не на мене и не на човека. Както и останата на пахулите по наш адрес, какво значение имат? Ако истински сме новородени, ако сме умрели за този свят, няма да ни интересува. Но ако не сме умрели, ще роптаем. Ще роптаем, когато ни го грабят, ще роптаем, когато ни хулят, ще роптаем, когато ни бият. Когато ни обвиняват или хулят. Защото, представете си, един умрял човек, са го закарали там в централни гробища, преди да го опеят, идват негови врагове и той беше така. Той чува ли? Други идваха, да, той беше най-добрия човек, той беше така. Чува ли? Не ги чува. Трябва да се научим и ние да не чуваме гласа нито на хулители, нито гласа на ласкатели. И така, нека помниме този момент в живота на Господ Исус Христос, това преобразяване. Когато човек е новороден, той трябва да се преобрази, трябва да стане новотворен. Ако е новороден, този момент утре вече не трябва да хули, не трябва да псува, не трябва да ругае, трябва... Но дали ние сме новородени? Дали сме истински новородени? Или само сме изживяли едно посещение на Святия Дух? Също така ние пяхме тук една песен да ни изпълни Святия Дух. Ами много е важно. Обаче ние не го правиме, ние не го искаме. А Господ казва и чрез пророк Йоел, и чрез Деяния на апостолите, чрез апостол Петър, а в последно време Бог ще излива Духа Си на всяка твар.
И аз съм еднат пар, ти си еднат пар и ние имаме пълното право да искаме от Бога. Господи, аз съм еднат пар, изпълни ме със Святия Дух. Изпълни ме със Святия Дух. И когато те изпълни Святия Дух, всички проблеми ще изчезнат. Влез в сърцето ми и там винаги царува и сам. И всичко изчезна. Нали, аз миналия, по-миналия път ли ви казах, миналия. Бех до една сестра, която имаше проблеми. Нещо я тормозеше, мъче, психически болна. И изведнъж, като приближавам, за да се моля за нея, изведнъж в мен вътре се запява. Влез в сърцето си, сърцето ми и там, винаги царува и сам. Нищо не съм казал. Вътре в мен дойде това. И тя каза, а, просветвам, свободна съм. Влез в сърцето ми и там, винаги царува и сам. И край. И когато Господ е в сърцето ти, всичко друго ще се изпари. Ама ние не го пускаме. Ние се страхуваме да го пуснем. Или се срамуваме да го пуснем. Защото сме много големи грешници. А Той е дошъл за много големите грешници. Или пък се мислиме, че сме много малки грешници и нямаме нужда ни от Него. И едното и другото е лъжа. Нема толкова голем грех, който Той да не може да прости, освен един. Кула проти Святия Дух. Другия вече е самоубийството, там вече е свършено. Нема накъде да се връща. И така, Исус се преобрази, за да повярват, че това е Той. И верно е, че когато човек има видение, като тримата апостоли, Петър, Яков и Йоан, вярата им ще бъде засилена, ще им се преде по-голяма вяра. Но Исус каза на Тома, наистина са блажени уния, които са вярвали. Блажени са. Но пък още по-блажени ще бъдат тия, които без да са ме видяли, са повярвали на това, което говори. Имали са пълно доверие на Господ Исус Христос. Много е важно и ние да имаме пълно доверие едни на други, да си имаме доверие. Ама как да има доверие на човек, който през ден ме лъже, нали? Не върви. И аз пак трябва да му гласуваме доверие. Има много случаи от историята на християнството, когато добри проповедници или християни или свещеници са имали доверие на някои крадци, разбойници и те са се преобразили. Такъв е случай с героите на ножа, когато Дейвид Улкерсън вика там, как се казваше този бандит, шефа на бандата и му казва, ето ти, Ники Круз, събери диско. И всички се смеят от залата, че и знае и чака, че той ще духне и ще избега с парите. И в него проговарва, нали, неговия дух проговарва и му казва, Ники, такова доверие до сега никой не ти е гласувал. И той каза, първ път в живота ни ми гласува доверие. Не трябва да го изпусна. Отива и дава пари. И се променя. Така че доверието, да имаме доверие на хората, сега при нас има, нали, аз знам, тук и за тук искат, нали, такива покаяни затворници, нали, идват при нас, искат пари за храна, искат това. Некои лъжат направо, баща ми ги че лъжат. Ама въпреки това им давам, ми имаме им доверие с надежда, че ще се покаят, с надежда, че ще дойдат, ще се променят и ще станат нови творения. Ако ги изритаме и ги изгониме, какво ще спечелим от това? Какво ще спечелим? И нищо не да спечелим. Така, съм чувал, нали, че Георги Митров понеделник май ще иде, днеска понеделник. Ще има предаване за лайпцигския процес, някакво по история. История БГ. Е бил на евангелския християнин. Майка му, да. Това Параскева, са ходили в първа евангелска църква. И той е ходил там и се е задавал такива провокационни въпроси. И там един от пастирите, го е хванал един път за окото, младеше бил и го извел вън и го изгонил от църква. И го изгонил от църква. И сега
Нали, некои те се продават конгресаните, казват, да, ама той се е закачал с жените. Ами да се е закачал с жените, нали, той може би за това го изгоби. И майката на Сталин е била християнка. Моля? И майката на Сталин е била християнка. Не само майката на Сталин, на Мао Це Дун е бил християнин. Мао Це Дун е бил християнин и в, едно, в една евангелизация в Китай той иска да говори с един евангелизатор. Нали, имало голема евангелизация, както тук. И той евангелизатор е бил в хотел, някакъв хотел. И Мао Це Дун иска да говори с него, нали? Иска да го пита за някакви важни неща там. Обаче той евангелизатор е имал бодигардови, те като го хванат, първят му един бой и го изхвърлят от хотела. И той се озлобява и ето какво става. 70 милиона китайци са избити, главно чрез неговото ръководство. Сталин го вика, обучава го, казва му, сега ще пуснеш бандитите от затвора, ще ги направиш, ще им дадеш власт, ще ги направиш министри, генерали и така нататък и да видиш как ще те слушат и да видиш какво ще направят ти. А като успее революцията, вика, после им издържи главите на теб. Това е съвета на другара Сталин към Мао Це Дун. Затова трябва да сме много внимателни, защото една невнимателна наша постъпка може да отхвърли, не да направи такива като Сталин и Георги Митов и да Сталин майка му била християнка. Да, той е учил вероучение. Той е семинарист. Да. Семинарист е? Семинар е учил. Не, аз искам да кажа семинар, ама вероучение. Те тогава всички са учили вероучение. Добри Джуров е семинарист. Семинарист, да. Добри Джуров е семинарист. И други, нали, такива, не знам доколко е вярвал. Добри Джуров, но когато е загинал, казвали са ми хора от Света Петка, когато е загинал Чавдар, не е бил летец и катастрофирал и загинал, той се знал там в Света Петка и е раздал на хората там, всички хора по някаква сума, по 2 лева, по 5 лева и да молете се за душата на Чавдар. Молете се за душата на Чавдар. По това комунистическо време. Така че не знаеме кой, какъв е, какво носи в душата си, не може да кажем нищо. С Димитър Куличев е тук от среща, той е българ, от среща има, ходихме при да се молим за едно дете, 12 годишно момченце, което беше болно от рак. Баща му беше генерал от авиацията, летец. И аз го попитах, бехме аз, Димитър Куличев и бабуле. А вие вярвате ли в Бога, че Бог може да изцели сина ми? И той казва, винаги съм вярвал. Винаги съм вярвал в Бога. Ама вие сте генерал по комунистическо време. Не това беше по комунистическо време. По това време. Нали, как може да бъдете комунисти да вярвате в Бога? Не съм го афиширал, но съм вярвал. Когато за първ път се качих на самолета, в ДОСО да пътуваме, да летим, тогава е с инструктор, инструктор отзад, той е пред него. И аз се помолих в сърцето си. Господи, помогни ми да излета, да лета и да кацна жив и здрав на земята. Сега съм генерал. Кача ли се на самолета, помълча малко. Господи, помогни ми да излета, да лета и да кацна жив и здрав на земята. Но той каза по потвърждение на нещо, което е много силно и много страшно за ония, които са го направили. Преди да стана, коя година 80 и коя година беше 80-та ли, започнаха войните на Балканския полуостров там? 90-та. 89-та, 90-та. Но от 80-та почнаха, а не, 80-та аз бех в Белград. 80-та година аз бех в Белград и до мене на един банкет седна един сърбин и се представи, каза с името и казва, аз съм бивш адъютант на Тито.
И той, между другото, ми каза, когато вика извикаха Георги Димитров да го лесуват, вика в Москва, това са думи, които пред Бога ви го. Той каза, Тита сълза корове. И каза, край. Свърши се с него. И след това вече ни е говорил на нас и казва, помнете, ще има Югославия, докато Тито си замине. След като Тито си замине, ще се опитат да разпарчетосат Югославия на парчета. Направиха ли на парчета? Направиха. Ще я направят на парчета. И след като се връщам аз оттам, сънувах сън, че се подготвя война на Балканите. Подготвя се война на Балканите. Войната, плана е войната да бъде между Сърби и България. Сърбите искат да вземат до границата да бъде Искъра. Искъра да бъде това западна страна, да бъде, защото така говорили там малко на трънски, не знам, на сърбски, близко и така нататък. Обаче аз сега като отивам в Сърбия нищо не разбирам. Аз си мислих, че знам сърбски. Аз знам македонски, но сърбски е малко по-друг. Знаеш български. Да, и като им говориш на български, те те разбират. Както и сърбина, като говоря, аз го разбирам. Тогава сънувах сън. Иди кажи на Добри Джуров, че се подготвя война между България и Сърбия. Подготвя се да бъде унищожен целият щаб на българската армия. Целият военен щаб на българската армия ще загине при самолетна катастрофа. И аз казвам, Господи, кой ще ме пусне при Добри Джуров? Как ще ида при Добри Джуров да му кажа? Да каже, да не се качват хората на самолетия. Хората от щаба на армията да не пътуват със самолет. И тогава Господ ми говори на сън и каза, един улица Гогол, номер 22, втория етаж. Там ще намериш, на вратата пише Толешкови. Натискаш, Толешков те приема и му казва, Толешков, иди кажи до Добри Джуров, че се подготвя война между Сърбия и България. Генералният щаб да не пътува, да не пътуват генералите с самолети. Отивам аз, звънех, никой не отваря. Обаче като излизам оттам отивам към Александър Невски, мисля, че към Света София и гледам една такава обява. До вечера ще има беседа, на каква тема там беше, не знам, от професор Толешко. Аз тук ще го хвана, викам, вечерта отивам там, той говори и говори за разхищенията на управниците, за принцесата е нарече Мила Джипкова, че е отишла в Лувъра, че е дала 60 000 долара да я отворят Лувъра по време на когато той е затворен и пръскат пари и говори го много смело, аз се чудех, че не са го още прибрали, но той казва, не се чудете, защото мен ме прибраха и скоро ме върнаха оттам. Арестуваха ме за тия думи, пратиха ме в Горна Оряховица и там шефа на Горна Оряховското МВР каза, там ще изгниеш това село, да знаеш, но там няма да излезеш. Аз му казвам, това е божа работа. Няма божа работа. Е, ще поживеем, ще видим. Седнахвих един месец там и понеже аз съм бил, вика, преподавател на този, на Добри Джуров и на патриарха, вадих се на патриарха, вадих се на Добри Джуров, викай, нали, намерих начин и те направиха
нещо и един месец живях там интерниран в това село и с куфарчето отивам на гарата на Горна Оряховица и насреща, вика по улицата, идва погребално шествие, вие жертва паднахте, народна борба, нали, музика върви напред, аз спрех, вика, прегръстих се, дадох почест на покойник и казах, кой е починал? Началника на МВР. Това дето ми каза, че няма да излезеш от там. Няма да излезеш. А, излезох ви. И му казвам, така и така и така и така. Вика не ме приемат. Всека сряда ние се събирахме на кафе Добричуров, патриарха и аз, при негово светещество на кафе да си поговорим. Сега обаче мен не ме приемат, след като почнах да говоря за принцесата, вика, да ни изобличавам. И не ме приемат. Отиваш, вика, при патриарха и му казва, що ще му кажа. Отивам аз при патриарха, при секретара, викам, искам да говоря с патриарха. Как така ще говориш? За какво ще говориш? Много е важно. Не може него светещество не приема. Сочев се казваше, той е неговия секретар. И аз му казвам, кажи на патриарха, се каже на Добричуров, че се подготвя война на Балканите между Сърбия и България. Да вземат мерки и Добричуров да предупреди генералния щаб, защото са намислили да бъде изтръгнен целият генералния щаб. Не мога да занимавам него светещо с глупости. А той вика, аз му викам. Ако се случи нещо с Добричуров, ти ще отговаряш. Чао! Ма чакай, чакай, няма да те чакам, айде. И сега като отиваме ние при този генерал и му разказвам тази история и той казва, много генерали загинаха. И все от самолетникът са. Той план не бил за изпълнение. А Добричуров не загина, защото патриарха му е казал. И казва, ние пътуваме с няколко генерали, отивахме на съвещание на Варшавския договор в Москва, самолетът катастрофира и аз се намерих, вика, в болницата на операционната маса. И вика, докторът един 2 метра с брада беше, отвори прозореца, вика, помоли се, направи един такъв, вика, голям кръст. Руснаци така се молят, нали? Така. До рабената, българите, така, по-малко. По такъв навик. Обърна се и ме видя, че аз съм дошъл на среди. Генерале, какво се чудиш? Аз сега ще се потруда. Ама ако той не ти даде живот, загубен си. Не мога да дам живот. Аз ще се потруда да те закърпа. Но той, ако ти даде живот, и той, той му казал, не, не се очудвам. Не се очудвам. Нали, знаете, че Данаил отваряше прозореца и се молеше винаги, когато беше забранено. Така и той, нали, хирург е бил вярващ. И вика, оперираха ме, вкараха ме в стаята там и гледам още един наш другар генерал и той там. И като ме видя, той вика, и ти ли си жив? Вика, аз казвам, слава Богу, благодаря на Бога. А той вика, ма ти вярваш ли Бога? Вярвам, защото и аз вярвам. Значи тия двамата дете са вярвали, Господ макар и потрошени, ги опазил живи и здрави. Но това нещо започна веднага раздробяването на Югославия. Това си е план на тия милитаристични кръгове за раздробяването на Югославия, за раздробяването и на България. България да е слаба, защото представете ли си на Балканите, ако имаше една такава държава, както беха намислили Тито и Димитров, една държава, Славянска Балканска, щеше да се съобразяват и американци, и англичани, и французи, ще се съобразяват. Ама направиха, тъй ги надробиха на парчета и сега бийте се, карайте се. Аз си спомням по телевизията, пита там един сърбин, мразиш ли хърватите?
Нали, по време, когато беше войната между Хърватска и Сърбия. Но вика, как ще ги мраза, бе? Моята жена е хърватка, бе. Къде ме питате? Жена ми е хърватка, защо да ги мраза? Обаче журналистите насъскат хората, ни, дай, трябва да я мразиш. И така, връщаме се на преображението. Господ дава, Господ открива и днес открива. И след тази история, нали, аз знам, че моите телефони се послушат от руското разузнаване. И Лазар не вярваш. И аз му казвам, Лазар е послушал пред викът. Абе, кой си ти, бе? Къв си ти руско разузнаване се занимава с теб? И Господ допусна един ден, имаше конференция в НДК-то и той ми се обади по телефона и почнахме да говорим, доста време говориме. И му казвам, Лазаре, да късняваме за конференцията. Абе, ай, остая тази конференция. Ние, нали, сега тук си правим конференция с теб. И продължихме. И може би сме говорили около един час. И изведнъж ни прекъсват и на руски език. Кънчайте на конец. И аз му казвам, Лазаре, ти ли се обади? Ти ли каза, кънчайте? Леле, има леле. Всичко това, което съм го казал, което съм от тебе, те знаят. И затова ме сигурно чакат някаква информация да получат. Защото за Чернобил също ги предупредих, ще натрупа Господ радиацията на главите ви, защото облъчвате, храните си изотопи, най-добрите християни, унищожавате ги, и за пердачи Господ. Веднага, щом го казах във Първо Евангелска, на другия ден съм в Първо районно. Двамата следователи за Държавна сигурност идват и... Абе, ти ли си най-големия пророк, бе? Какъв пророк си ти, бе? Ти ли ще кажеш за тази радиация? Викам, какво съм чул това казвам. Това са глупости. Викам, не знам дали са глупости. И това като го казвам, нали казвам, и това беше майор Николов от Държавна сигурност, той знае дали така беше. На 26 март 1986 година съм го казал, на 26 април стана гърна Чернобил. И после, аз сега го питам, майор Николов, какво стана? Нали говоря глупости? Няма глупости, Господ открива. И няма що да се страхуваме, защото много хора са ми казали, мълчи си бе, бъди си християн, ама кой те пита бе, не те ще те унищожда бе, ти знаеш ли, както днес четах там за Хитлер, дали там друго е пазар, Хитлер е сключил договор, 13 годишен договор с дявола, за добро или зло, да, продавам си душата, но да ми дадеш да оправя този свят, за 13 години. През тия 13 години срещу Хитлер ще правени 50 опити да бъде убит. Един опит е на 2 метра, имената пише на хората, на 2 метра не е могъл да го уцели от него с пистолет. А другия го е целил такъв снайперист. И в момента, последния миг, когато е дръпнал спусъка на снайпера, той го е целил направо челото. Нали самия снайперист си каза, че някой като че ли му ударил ръката и тая. И не го оцелил пак. 54 ли бяха опитите. И му казвам на Лазар, Лазаре. И той казва, абе виж какво, е там отсреща живеят войни. Тия са 69-ти А са войни. И оттам един снайперист, като си тук на балкона, ще те прицели и ще те гърне за много време. Викам, няма да може. Е как? Е така. Като няма да ще му удари ръката и ще удари някой над мен, защото отгоре викам са комунисти и ще удари някой комунисти. Абе глупости! Ако Господ ти каже иди, иди и говори, той поема защитата ти. Той поема защита и знае как да те защити. Когато бяха ме притиснали в завода, ще те унищожим, ще те смачкаме, не знам какво ще направят. Аз вече едва ми издържах. Даже казах една глупост, Господи, пали тази земя да гори, аз да горя в нея, защото не мога да издържа. И тогава пристига един
другар, там един човек, може ли да ми кажете къде се намира прототипния цех? Викам, аз там отивам, кой човек ми трябва от прототипния цех? Петър Велев. Викам, аз съм Петър. А, така. Стегай се, след два дни заминаваме с тебе за Чили. Какво ти е, тук ме гонят като империалист? Викам, има заповед на министъра на машиностроенето. Тръгвай сме. Като се върнах, почнах, ти имаш човек. Ваньо, който в Карнобат препредава нашите събрания за Северна България, той има там кабеларка. И ме покани от тях на гости, бай Петър. Бай Петър, моля ти се, кажи истина, нали си бил служител на държавна си? И я. Ами Ваньо, каква държавна си? Ама не може да дочини да ходиш по-добър време. Може би, Ваня. Е как? Ми Господ като каже, не дочини ми на луната ще ти. Но това е Бог бе, вие какъв Бог бе, Ваня. Но ти знаеш какво значи държавна сигурност. Ма знам бе, човеци от държавна сигурност, които са служили на държавна сигурност. Човеци! Човеци! И те са хора, каквото са държавни. В Карнобат има доста комунисти. Доста комунисти има в Карнобат. Карнобат? Да, за това. Той направи там една евангелизация, направихме с въпроси, отговори ми, засипахме с въпроси. Но от друга страна бе имаше и такива, които ме защищава. Аз ги усещах, тия на отзад се бяха наредили. Такива провокационни въпроси, тия пък отпред се върнат. Абе, ама бе, ако не ви харесва, айде, Макс, ние сме дошли да го чуваме този човек. И така. И малко се отклоних, тия неща ги казвам, за да знаете, че когато Господ иска да употреби некой, той също трябва да поиска. Това, което ние се молихме, да ни изпълни със Святия Дух. Искайте, искайте, когато сте сами в молитва. Не занимавайте Бога сега с древни работи сега. Искам, Господи, моята внучка да има петица по еди косе. Да не се занимавайте глупости. Дали е петица, дали е шестица, дали е четворка. Какво значи? Да бъде Божието. Искам, Господи, да ме изпълни със Святия Дух. Искам да живееш в сърцето ми. Ето моето сърце. Очисти го, направи го храм. Викай и като дойде Святия Дух, всичко ще изчезне. Другото ще се пръсне. И ще спи спокойно и няма да имаш сега. Имаше един брат тук, който редовно идва между нас. Няма да го кажа, но той казва, той е женен, семейен и вика, нощно време ме е страх, спана осветление. И като тръгна да отида до туалетната, събуждам жената и вика, желая да ме придружаваш до туалет. А иначе е голем баба и, нали? Кара се, разправя. Странно е. Викам, почваме да се молиме, почнахме да се молиме с него. И наскоро ми каза, брат Петре, вече не ме е страх да ходя до туалет. Така че не бойте се. Ето го, този е. Моя възлюбен син, в който е моето благоволение, неговото благоволение е в него. Да го помним и да знаем, че той всичко може. За един миг може да се преобрази, може да се яви между нас. Може да извърши, но не се натрапа на човек. Това е. Той не се натрапа на хората. Ако хората, сега ние се молим, Господи, благослови България. Обаче сме една шепа българи. Ако 90% от българите казват, не искаме да знаем за никакъв Бог, няма да стане. Няма да стане. Ние чуваме за съживление в Нигерия, в другия приказки страни, обаче тия страни казват, Исусе, ти бъди цар на Нигерия. И тогава идва съживление. Добре. Имаме някакъв списък, тук ще се молиме. Може ли една може да предложа за една църква?
Каква? Пастор Цветомир Михайлов във Ботевград. Ботевград. До края на месеца трябва да съберат 100 000 лева, за да си купят една къща за църква. Няма как да ги съберат. Иначе, еми те са събрали някаква сума, оставим там още малко. Господ не им помага. Общината не им дава никакви помещения. Не можем ние да се молим, защото няма да стане. Щом общината не им дава нищо. Не, не, така къща е частна. Аз вече не искат да им я продава, просто трябва да съберат пари за себе. Да, така събери. Джон Остин казва, знам, казвам и години. Слава на Бога, брати и сестри, миналата година събрахме 3 милиона и 500 хиляди от различни дарения. Планът ни за тази година е да съберем 4 милиона. Мога ли да имам амин и цялата църква? Амин! И сега тия, които са казали амин, трябва да дадат парите. Разбрахте ли ме какво ви говоря? Да. Трябва да дадат 4, да съберат 4 милиона. Да се... Тия братя да се обърнат към той, дето събрал 3 милиона и половина. Еми да. Там е телефон от Джон Остин, ама той не знам къде е. Той е заминал в този свят. Той си отиде. Той си отиде, ама неговото учение е пръснато из България. Да събираме милиони. Да събираме. Вижте, аз ви казвам, не съм против да се правят църкви. Аз съм ходил дълго време на Бачо Киро. Знаете, това беше атмосферата на Бачо Киро. Малка църква. Обаче атмосферата беше съвсем друга. Хората се познаваха, като почваме да се молим, помазание, хората викат алилуя, направиха голяма църква. В малката църква се чувстваше хората си там, църква. А направиха храм, нали голям, човека се чувства мъничък там, голям е храм. И не се познават и няма я благодата. Е, каква полза, че има голям храм? Като тая сила и тая благодата не е. И всички искат да правят големи църкви. А каква полза от тези големи църкви? Не, това не е. Това е къща. Те искат в момента да дам си разбира с найем. Не имаме нищо против. От найем, а сега предлагат да я купят, защото иначе ще я вземе от сината, ако не я купят. Ами, щом си е техна къща, какво ще? Никой не може да им я купи. Е, дали си срок от част. Зайкът им дава срок до края. Джон Остин съм го слушал и той каза. Кажи му, но той е пастир да следва неговия пример. Ние се интересуваме в Америка от богатите семейства, от милиардери. И тия милиардери, не можем да стигнем до тях, но стигаме до синовете, дъщерите и жените. Благовестваме и се молиме за жена му или за дъщеря му да повярва. И когато жена му или дъщеря му повярва и почва да идва при нас, тя почва да говори на баща си и поне той е милионер и да даде по някой милион. Това съм го чул от Джон Остин. Е, какво е това? Милиони ли това е? Така ли беше първата църква? Да отиде апостол Петър и Павел при някой, при Нерон или при някой друг, ми дай някой милион тук да направим църква. Не сме против, нека направят. Но да си направят, да си намерят Бог да им промисли, да им промисли за събират ли десятък? Мисля, че не. Само дарение събират само. Ако събират десятък, няма да стане. Защото са под закон. Не, само дарение събират. Под закон са. Добре, се молиме за Ботевград, за църквата Цветомир. Цветомир. Пастир Цветомир, Господ да го благослови. Ако е по пълнотата на Евангелието и чистотата на Евангелието, да промисли Господ и дори да не се молим, Бог пак ще промисли. Ако Той е в чистотата и пълнотата на Евангелието. Защото за нас винаги е промислил. Винаги. Ето, ние имахме проблеми, когато има проблем, нито се молим, нито се разправим, нищо. 2000 лева ни трябваха за климатик. Обадиха се от чужбина, пращаме и 2000 лева да си купите. Нещо друго не пращаме ви толкова, но нито ги молиме, нито се молиме, Боже, прати пари. Прати пари. Той промисля, защото аз съм го опитал
На практика, 7 години съм бил без работа. И никой Господ не ме оставя гладен или жаден. Винаги достатъчно ми е дал, но не повече от 5 лева на ден. Повече няма. Не повече от колкото е необходимо. Защото иначе ги употребя за лоши работи. Почвам си купувам бира и цигари и нещо друго или наркотици. Добре, друг някой да предложи. Преди това обаче, ако има някакво видение, откровение, благодарение, имате дума. Готова ли си? Аз искам да благодаря на това. И да насърча всички братя и сестри на това събрание. Ела тук да те чуят. Защото на 7 число този месец, на 7 юни, взех големия ми син, имахме доста изпитания. Малкият трябваше да кандидатства, имаше тежък изпит тук онзи ден. Уроци, напрежение, непрекъснато бързане, тичане, така едни молитви, обаче помежду другото вечер, но Господ, слава на Бога, е по-верен, отколкото сме му ние. И едно тичане беше, започна да вали пороен дъжд. Имаше светкавици и грамотевици, обаче които бяха така не много близо. Виждахме ги, нали, надалече пред нас, на Цариградското, примерно сме на Орлов мост, те се виждат към Младост нататък. И сина ми точно преди това беше споделил в колата, че вървим, нали, по булеварда Ситняково от Румънското посолство, ще се качваме на Цариградско и 5 минути преди тая случка големия ми син, който е на 17 години, споделя и казва: мамо, вече не ме е страх от толкова от светкавици, от грамотевици, защото имаше един гръм преди години в съседи и дадаха контакти на късо вкъщи, той се беше оплашил и казва: вече не ме е страх толкова, май съм го поизраснал. Качваме се на едно като виадукче, така, нали, да си излезем на Цариградско и кола имаше пред нас. Аз, Господ ме накара, почти спрях, нали, то трябва да спреш да се огледаш, но аз направо си спрях, заради дъжда по-старателно да се огледам. И колата, която беше пред нас, продължи. Ако бях продължила за скоростта, с която човека пред мене се движеше с колата си, щях да съм отдолу с колата и с детето ми. И падна гръм и всичко се случи за секунди на 5 метра от нас. Стълбовете с лампите, които са, те са високи на Цариградско, на първия стълб падна до нас, който беше, и аз бях първата кола отпред. Една секунда и аз щях да съм под стълба точно с моя автомобил и всички казват, че в кола е безопасно, че, нали, това е най-безопасното място, защото гърма излиза през гумите, нали, няма опасност за пътниците. Да, обаче има горивна система. Има горивна система и гледах след това клипчето в интернет, както гърма къртя свалата отдолу под колата и хвърчат парчета. Не знам колко е безопасно. Факта, че Господ ни е запазил по съвършен и чуден начин. На 5 метра възпомениха се държачите на тролея жиците, където са. Там падна гърма и всичките тия горящи елементи започнаха да падат по пътя. И се чу тътен на страхотния, скъсаха се жици, увиснаха, беше тътен и светкавица. И беше толкова страховито, но благодаря на Бога, че ми даде Господ сила да се овладея, да овладея колата си, да продължа пътя, да заобиколя падналите жици, защото не знаех за колко време, нали, няма ток в тях, в смисъл кога тока спира да тече по тях след като се скъсат, как го изключват. И слава на Бога, се измъкнахме оттам, детето се беше оплашило, но аз съм се овладяла и му казвам спокойно. Спокойно, няма страшно и преминахме и стигнахме там, за където бяхме тръгнали. Кога слязах обаче от колата, вече не можех да си чувствам краката и ръцете, защото, нали, така, вече усеща събитията. Толкова бях благодарна от първата секунда на Господ, след тая случка, от първата секунда, толкова бях благодарна на Господ. Такава благодат чувства, такава закрила, такава благодарност, не мога да ви го опиша. Обадих се на много хора, които знаех, че е по благодат им се обаждам, за да им свидетелствам за това нещо. И минаха няколко дни от случката и всеки път, когато отивахме да вземем детето другото от уроци, защото ходеше всеки ден, ние се гледахме натам, още преди да стигнем. И нито така не ми мина мисълта защо Бог го е допуснал, не съм се замислила, просто само чувствах огромна благодарност.
И изведнъж, приближавайки се към това място, пътувах сама след няколко дни в колата и в главата ми Бог, то беше мисъл от Бога, не беше моя мисъл. Чух думите, аз лових грамотевицата за теб, я запратих настрани. Можех да я пратя по-надалеч, но не го направих. Не за да те оплаша, защото искам да знаеш, че съм с теб. Бдя на теб и се грижа за теб. Амин. Благодаря на Бога за великата милост. И Бог винаги е с нас. Така. Едно подсещане, това е въпрос. Само това за изключването става автоматично, да не се страхувате, ако гръмне и газ не тока, то става автоматично трафопоста, така е устроено, да не разбери. Има нещо за разсъждение, да? Когато човек реши да каже, вече не ме е страх от това или от това, да въздаде на Бога слава, защото в другото има елемент на гордост и тогава Господ допуска, иначе щяла да бъде съвсем далече грамотевицата, но допуска да се случи, той се оплаши много от това, нали? Да, защото Господ ми каза да му го напиша, по-скоро тия думи са валидни за нас, но да ги напиша за него, за да ги помни. Той трябва да помни и другото, че като в момента, в който казва нещо, вече не ми е проблем това и не въздаде Богу слава, означава, че се е възгордял проблема, ще се върне. И може и по-тежък да е. Точно така, едва проблема. Друг някой? Ами да се молим, Тук е един списък, ще ги прочетем един по един. Може да кажа аз нещо сънувам? Да? Сънувам. Освен за цвета ми, какво е сънувам? Аз своите сънища постоянно. Сънувам, един мъж прегърнал един огромен камък, и Грин Глас казва, сега Исус е на мода. И това се повтаря, Исус е на мода. И аз Боже викам, Боже, не мога да свържа думата мода с името Исус. Обаче след няколко часа заспивам отново. И чувам думите. Сега Исус командва модата, Исус ръководи, Исус диктува модата. На този свят сега Исус диктува модата. Ако се остави, Боже, може да го диктува и друг. Няма. Повтори се няколко пъти. Не може, ако се остави ръцете на дявола, той ще ни диктува мода. Ако се оставим в тези фалшиви учения, нали се почваме да измисляме. Просто беше прегърнал огромния камък на рамата Исуса. Това е тежест, която човек не може да дигне, но Господ може. Не ли ка на рамата Исуса? С Бога може. Кажи, брате. Значи, Джон Осин са се молили за синовете и дъщерите на Богата. Така, ние не се молим за управниците, Господ да даде мъдро за мисъл за народа, а не за икономиката на робовладелците. Ами да се молим икономика на управниците, да повярват, да че мислех и управниците да се замислят, защото те са много заети там и не могат да се замислят за. Идва ми този стих, който изповядва името Господне да отстъпи от неправда. Някои от тях изповядват името Господне, а със съучастите неправдата и ме страх за тях. Ами добре, ще се молиме всеки, който изповядва името Господне да отстъпи от неправда. А тези, които кулат Бога, той си ги знае Господ, те ще си продължава. Там в Откровение ти го чете, че там нечестива некога ще става нечестив, а праведен още да става праведен. Много е трудно, брат Христо, ние, които са се поклонили на мамона, да се обърнат към Исус. Господа ни защити тогава от тях. Има и такива, но са единици. Единици, защото техния Бог е мамона, но тех нищо не им трябва. Техният живот е съвсем друг. Той не е като нашия живот, да търчат хората на работа. Те си живеят съвсем друг. Те си имат там домашни помощници, домашни помощнички. И живота им е съвсем друг. И когато им се каже нещо за Бога, за вярата, те не си добре.
Ти не си брат, че ми говори за Господ. Няма Господ. Бог е. Защото преди време, ти преди години така, да. Там се моли за те Господи, ако не иска да се покава, преди ги некъде да лече на друго место в България, да не правят бели тук, да не грабят народа. Да. Защото те не само че идва си роди, те им вечно не стига, брат Петър. И го взимат от сила маси това нещо. Ама не може, брат Христо. Всичко, ето, тя тук е права, че Господ ръководи Вселената. Ако българския народ се покае, тие, които го ограбват, ще дойдат да му се кланят. Така ще стане. Ама народа не иска да се кае. Народа не желая да се кае. Да се молим за близките ни, които... Да. Не, или колебни, много е важно така, това. На нашите роднини, близки, братовчеди, да се обърнат. Е, и за управниците. Да се молиме Бог да им даде мъдрост. Да им даде мъдрост. Той може. Може да употреби президента, може да употреби министър-председател и друг. Господ да ги докосне. Амин. И като ги докосне, вече по друг начин мислят, по друг начин разсъждават. Но ако те хулят Бога, ако се подиграват Бога, ако хулят Святия Дух, няма да стане. Не да се молиме, не да постиме, кой да направим, ако президента е похулял Святия Дух и премиера е похулял Святия Дух, няма да стане. Ние може да си викаме. И важното е, когато се молиме, да казваме, да бъде волята ти, Господи. Да бъде Божията воля за България. Сега има различни пророчества, чета разни там по интернет, като чета за Русия, за България, за не знам колко, за големи съживления. За целия свят има откровения, че ще има съживления. Какво трябва да стане, за да дойде това съживление? Аз имах отдавна преди промените, още беше Съветски съюз, молете се за Русия и Украина. Има заповед от небето за спасяването на Русия и Украина, но вие се молете за Русия и Украина. Има заповед за спасяването на България, но българите ще трябва малко да почакат. Това, чувам това казвам. Българите ще трябва малко да почакат. Защото в Русия, вижте ги по телевизията, вижте ги по смирени, коленичени, нема жена, нема момиченце, което да не е спокривало. А тук къде са по църквите жени спокривало? Не. А, не, това е едно време, това е за Ориента. Еми като за Ориента. И наистина аз ги вярвам на тия пророчества, че в Русия ще дойде голямо съживление. Нали? Да, тук се не настроива срещу Русия. От друга страна, руснаците па искат да приемеме нали, да се покланяме на техното православие. На Путин. А, на Путин или на партията. Няма да се поклоним. Ние си обичаме руския народ, обичаме Русия, но тия хора, които са избили 66 милиона, не е хиляди, 66 милиона души, и аз ви съветвам да си намерите Русия, която загубихме и да гледате този филм. Той е произведен на руската телевизия, по българската национална телевизия го поставя. И по руската телевизия, нали там е на руски, тук е преведен на български. Там видях две момченца, които ядат кал. Кал, защото умират от глад. И когато го питат там Берштайн, абе кога ще отвориш складовете, народа умира от глад. А тук има свободна акция и са събрали много жито от България и са пратили там и той ги е затворил жито в един склад и не го дава. Терор, чрез глад. И децата ядат кал, защото умират от глад. И гледаш там кой кот. И Берштайн отговаря, почнаха ли да се ядат децата? Не са. Е, като почнат да си варят да се ядат децата, тогава ще отворят склада. Ево, Сталин му виде сметката и на него, обаче е как тия хора, как да ги почитам, да ги уважавам и да им ръкопляскам. Как ще им ръкопляскам? Те са убийци и то кръвопийци. 66 милиона. Сега Путин е признал, че са били 54 милиона. 54 милиона руснаци, българи и други са избити. Там
В български имат, имало е села български, всички са били и села едни са пратени там в Кабардино. Кабардино, Балканска република, да правят на Кавказ и някои са върнали обратно и ги питат, защо се върнал, дават къщата за колани дъски, така. Защо си дошла тук, бабо? Дядо, защо си дошъл? Защото тук съм роден и искам тук да си умра. Не ме интересува Кавказ. Не ме интересува. Сега, Джириновски казал, че българите за една нощ може да ни приспи. Имало такава техника сега, че за една нощ българите ще бъдат заспали и цяла България ще спи и той ще дойде тук и ще завладее България. Жириновски. Той е комунист. Той е комунист-антихрист. Моля? Той е комунист-антихрист. Тем комунист е антихрист. И той е едно и също. Той е нещо не е добре малко. Еми, търгове са, какво ти правят? Еми, ще се молим и за Русия, ще се молим за духовно съживление и за освобождение, защото... Преди всичко за България. Но първо за България. Е, помните ли, Костов, какво Жириновски му задава въпроса на някаква конференция в някъде в Европа? Някаква голема конференция и той... Господин Костов, обичате ли Русия? Той каза, да, Русия обичам, но България ли обича малко повече от Русия и народа там, по-шадно ръкопреса. Обичам Достоевски, обичам той, той изреди ги там. Обичам, руснаци са били вярващи и сега, манастири и църкви имат там. Имат, но са минали през страхотни... Климов ли беше този? Климов, да. На КГБ. 13 отдел на КГБ. Намерете тази книга и се прочете. Климов. Той е в КГБ-та. Имало е наредба всички свещеници, пастири, дяхони, клисари, такива диригенти, всички активни християни, които са пол, да се направи списък. И когато му дойде времето, ще получат сигнал от КГБ, всичко изведнъж да бъде изтребвано. Това е заповед на другаря Ленин. Но малко преди да му дойде времето, Ленин умира и заповедта се отнема. А списъците са на лице. Списъците са на лице. Ако си диригент на църковен хор, заминаваш. Е, какво да правим сега? Какво да ги почитаме и да го уважаваш и да кажа, това е най-най-най. На мене са ми говорили, църквата е враг на комунизма, комунистите са врагове на църквата. Не, не, не е вярно сега. Сега не е вярно. Вярно е. И сега си е вярно. Самата идеология е сатанинска. Това е духа на антихриста. И ако имате партийни билети, изпълете ги от домовете си. Ама не знам, ама като не знаеш, нема и царене, е сестра Елена там от Хаджидимо. Ма не знам къде е, няма да получи царене. Молиме си, църквите се молят, Пловдив в София, няма и царене. Защо? Защото не искаш да си изпълниш партийния билет. Надяваш се да дойде отново комунизъм и ти кажеш като тоя... Да го покажи тогава. Той беше, сега има един журналист там, той е в Народното събрание вече. Томов? А? Тома Томов. Тогава Черлейков, партийния ми билете е от Джон. Тогава Черлейков, той Черлейков не му обръща внимание, това не е Черлейков, е другава Живко. Ходи по Живко и другава Живко, партийния ми билете е от Джон. Другава, това Живко не му обръща внимание. И сега е демократ. Кажи ми, ти е демократ. Как да им вярваш? Не е демократ. Не е да пристате на БСП влезе. Е, той е социалистически демократ. Пристате на БСП влезе. Е, да, не. Тогава БСП влезе. Да. Е, ама по-рано дигаше геротия, че е демократ. Е, те са такива демократ. Никога не е. И сега, брат Христо вика, айде сега за това Томо да се молиме, Господ да го докосне, да го направи християнин и да каже, Господи, съжалявам, моля ти се, може ли? Може. Колкото Иван Гарелов е демократ, толкова и Тома Томов е демократ. Да. Еми, какво да ги прави? Квас. Това е кваса Иродов, запомнете ми.
класа Иродов, Исус казва, пазете се от класа фарисейски, от класа садукейски и класа Иродов. Извинайте, това е позната, не знам. Ало, не може, не може, в събрание сме, молиме се. Не може. После ще казвам. Кажи само нужда, ако има. Не се научи. А ти му казваш тъпак. Класа Иродов е захваската с политическите борби. Християнина не може да се захвасва там. Изима страна. И отиваш и ръкоплескаш там по стадионите. Еди, кой си? Не, тук го нема Пламен. Жена му дошла от един такова и Пламен, пипнах желката, вика. Какъв желка? Каква желка, бе? Абе, нам... Митинга, вика, бе, пипнах го, Желю, Желев, за дреката. Не, не... Я беше пипнала Исус Христос. Е, какво е, Желев, е, кой е? Тя е християнка, но родена, кръста на Святия Дух. Това е идол. Желю, Желев, какво е, човек? Или аз да се похваля, пипнах Бойко Борисов за дреката. И какво като го пипна? И нищо. Не вярваш. Това е класа на Ирод. Запомнете, ще бъдете излъгани и измамени. Днеска говорят едно, утре друго. Казах ви, че ме наобразват патриотите. Патриотите, а за тия вестници сестра ми ги дава да си пала печка. Те са си националисти. И сега другаря министър на отбраната на такива големи букви написал един вестник. Ние няма никога да станем патерица на дявола. Бог ни опази да бъдем патерица на дявола, а дявола е Бойко Борисов. Разбрахте, във вестника пише, че дявола е Бойко Борисов. И сега е правителството на дявола. И какво да правим, брат Христос, тия хора? Как да се моля? Брат Петре, зад стола на министър-председателя е такава икона има. На Господ Исус Христос. А, ясно, е, ясно. Да, а, да. Да, стои така. Ей, Бог да го благослови. Обаче, брат Христо, трябва да ти кажа, че в дома на Ванга имаше икони. И в дома на разни такива ясновидки също има икони. Аз за това предложих. То не е лошо, но да се молиме за него. Да, Боже, да е искрен. Да е искрен. Ако изповява името Господ, да достъпи на правилата, защото стана лошо. А в библиотеката му има снимки на всички папи, които са му галили и целували главата, вместо да има книги. Само снимки на трима папи са го галили и целували, той като дойде някой и се хвали, вижте ме, кой ме е целувал. В кабинета? Ей, плотва. Ама нищо, само казвам. Панчо иска да каже нещо. Но книги няма в тази библиотека. Няма Библия, няма... О, има много Библия. Едно нещо не ми хареса, когато каза, зависи от началника. Началника с ирония и с смях го каза. Не може за Бога да се говори с смях и с, нали, с началник. Кой е това началник? Защо е страшно да кажа Господ? Може да каже, ние предполагаме, Господ разполага. Не иска да обиди някой атеист. А, да не се обидат атеисти. Ели, ние говориме за Бога, но се подсмиваме като байгалю, за да угодиме на Бога, а и на атеистите да кажем, бе, байгалю казва, говори за Бога и се подсмива, да не би и дявола да се разсърди. Почита Бога, но се посмива. Та дявола да не се разсърди. Некъде Алеко Константинов пише. Или Михайлов. И така да се определяме на коя страна сме. При Бога или при Антихриста. И добре е да се изправим и да се молим. Господи, благодариме Ти, че си ни опазил живи и здрави, пази ни и занапред. На Тебе разчитаме, Ти си нашата светлина, Ти си нашият спасител, не е имало друг спасител, няма и да има след Тебе.
На Тебе само уповаваме, Исусе Христе, Сине Божий. Помилвай ни. Ние вярваме на Твоето Слово, че където двама и трима са събрани и Ти си там посред тях. Молиме Те, Господи, сега, когато си посред нас с Твоя Дух, благослови ни, помилвай ни и цари ни. Молиме Те, Душе Святи, със силата на изцелението в Исусовото име, действа и върху нас. Изпълни ни с присъствието си, изпълни ни със силата. Ето писано е, Душе Святи, че както пророк Йоел, така и апостол Петър говори, Деяние на апостолите, че последно време Бог ще излива духа си на всяка твар и затова Отче Святи, Всемогъщи Божи, излей духа си върху нас, които сме Твои твари. Алилуя! Изпълвени с присъствието си, влез сърцата ни и там царувай. И да се разпръснат всички нечестиви, болестни, зли, хитри духове от живота ни. Молиме Те да ни опазиш и да ни очистиш от фарисейския квас, от садокейския квас, от иродовия квас, да не се заквасваме с политика. Господи, слава да бъдем! Слава Тебе, Господи! Молиме Те за нашите управници, за премиера. Молиме Те за Бойко Борисов, помилвай го, привлечи го към себе си. Молиме Те, Господи, и за президента, който цитираше Ботев у нас, свестните ги читат за луди и понякога нас християните ни читат за ненормални и за луди. Ние Те молиме, Господи, свестните в България да излезнат напред. Амин. Имаме нужда от свестни управници, от свестни ръководители, от такива, които не са продали душите си на златния телец, от такива, които не са продали душите си на чужди интереси, които са грабителски за България. Ние Те молим и за всички останали народи, руснаци, французи, германци, англичани, англичаните преживават тежки дни, всичко това е допуснато поради, може би, голямата им гордост. Моля Те, Господи, и за това духовно съживление, което ние чакаме в България, в Украина и Русия. Сатана успя да настрои тия два народа, едни срещу други, да се мразят, да се ненавиждат, а те са братски народи. Ние Те молиме, Господи, за духовно пробуждане и съживление в Русия, за духовно пробуждане и съживление в Украина. Господи, опази нашата страна от посегателство на чужди сили, били руснаци, били американци, англичани, французи, турци. Молиме Те, пази небето на България, пази границите на България. Слава да бъде на името Ти. Сега Те молиме, Душе Святи, мини от глава на глава, от сърце на сърце. Очисти сърцата ни, очисти умовете ни и цари телата ни, изпълни ни с присъствието си, слава Тебе. Молиме Те, Господи, сега за Даниел, 19 годишен младеж, който е обсебен от нечист дух, диагнозата е депресия, ние Те молиме да го освободиш от този дявол, който го измъчва. Също Те молиме за Любослав, 18 годишен, но освободи го от депресията. Молиме Те за сестра Нина, на която и предстои операция на окото. Господи, нормализирай кръвното налягане. Господи, на сестра Красимира също и предстои операция. Пердено окото, но не изстигат парите и ние Те молиме да промислиш за тая нейна нужда и да вложи в сърцата на наши братя и сестри да помогнат с каквото могат на сестра Красимира, защото е самотна и няма тия средства за операцията. Молиме Те за Стоян и Даниел, освободи ги, Господи, съвършено умовете им, сърцата им. Молиме Те да освободи Стоян от дух на страх. Развържи го, освободи го. А Даниел го освободи от духа на комунизма, защото си мисли, че миналото е било по-добре. Ние Те молиме да го развържиш от това дух на Антихриста. Да, молиме Те за Симеон, Господи, доведи го до смирение. Милост за Наташа и цари лицевия нерв. Молиме Те
за тия двама братя, които се бият едни други. Разуми ги, Господи, милост за Миро, милост за семейство Катранови, дай съвършено здраве и съвършено и царени. Молиме те за Света и Александър, за семейство. Молиме те възстановяване от инсул на Веселина. Молиме те за Димитър и цари сърцето, бъбреците и ставите му. Молиме те за спасение и покаяние на Валентин и дъщерите му. Молиме те за Владимир, 40 годишен, има тромб в крака. Разкарай Душе Свят и тромба да не попадне в сърцето и да си замине. Молиме те за Бойка и цария от кашлицата и от грипа. Молиме те за брат Тодор и цари бъбриците и черния дроб. Молиме те за Катя, Господи, стопи товарното образование в главата й и помогни да се разхожда не само и стаята, но да започне да излиза и навън и да диша чист въздух, а и да уповава на Тебе. Молиме те за Ваня, Господи, и стопи туморното образование в дебелото черво. Молиме те за Васил, за пълно божествено изцеление. Молиме те за Джереми, Господи, и цари това детенце. Диагнозата е аутизъм. Смили се за това дете, помилвай семейството му. Благослови, Господи, целият дом. Молиме те за Петя на Теменушка и цари сърцето й, и цари коляното й, промисли за нейното следване, къде ще бъде в Англия, където тя желая да отиде, ако е волята ти да отиде, да се отворят вратите, ако не, да се затворят. Молиме те за Николай на Цецка, за Николай на Марта. Молиме те за Кристина на Розалия. Молиме те за Емилия и Кристина, болни от шизофрения, развържи ги, освободи ги, пусни ги на свобода. Молиме те за Донал от Балчик, дай съвършено и царени. Молиме те за Калинка от Балчик и цари съпруга и дъщеря и сина и внуците. Молиме те за Петка от Добрич и цари внуците и дъщеря и съпруга и зети. Молиме те за Валентина, Господи, освободи, Господи, дай съвършено здраве и цари окото и ухото й и промисли за разрешаване на финансовите проблеми. Молиме те за Хавина и цари и премахни болките в кръста. Да, Господи. Молиме те, Господи, за Полина и цари и премахни кашлицата и болките и страданията. И сега те молиме, мини от глава на глава между нас. Докосни се до нас, Господи. Благослови ни, помилуй ни, пази ни по съд, по пътищата, пази ни от пътно-транспортни происшествия, аварии, катастрофи, битови, трудови, злополуки, настенки, заболявания, грипни епидемии, пази децата си, пази народа си, Господи. Благослови нашите по плът роднини, привличай ги към себе си, Господи, помилвай ги. Благослови свещеници, пастири, дякони, учители, тия, които са от църквите, каквито и служения да имат, употребявай ги със сила, за да се пръска Евангелието в България и да дойде време на духовно пробуждане и съживление на Твоя народ, за да дойдат освежителни времена за България. Слава да бъде на името Ти, благослови управниците, благослови съдии, прокурори, адвокати, дай им спасително покаяние да не погинат душите им, да не съдят за пари и за подкупи и да се пържат после в ада. Господи, благослови и депутатите да се държат чинно, да не се хулят и да не разделят народа ни на парчета. Моля те, Господи, помогни им едни други да се уважават и да се почитат независимо от коя партия са. Слава да бъде на името Ти!
благослови домовете ни, освети домовете ни, опази домовете ни от крадци и разбойници. Благослови децата на България. Благослови учениците, студентите, сега е сигурно някои от тях влизат в университети или в училища. Благославяй ги, моля те да ги ръководиш и да ги пазиш. Моля те да благословиш учителите в училищата и да им дадеш мъдрост как да ръководят тия деца. Благослови всеки един от нас и помогни ни и разпусти ни с твоята благодат. И да си излезнем от тук освежени, освободени и церени, умилвани. Молим те за всяка тайна молитва, които предложиха тук братята и сестрите. Чуй молитвите на братята и сестрите, помилвай ги, благослови ги, Господи, и наяве им отговори, за да бъде радостта им пълна. И сега всички заедно желаем да ти се помолиме. Молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молиме, и като се молиме, да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хляба наш насъщни, дай го нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истина, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас, човеците, и заради нашето спасение, слезе от небесата и се въплати от Дух Свети и Дева Мария, и свят човек, и бе разна за нас при Понтия Пилата, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според писанията, и се възнесе на небесата, и седи отясно на Отца, и пак ще дойде со слава да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Святия, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, и когото се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещият век. Амин. Ако има някакво видение, откровение, някаква жена с тумор в главата, брат Петър. Моля? Жена с тумор в главата. Да, Катя. Така виждам един стол, то стол кресло, като тия деца въртат, обърнат към тъмния. А той стол се вижда, че е стол, малко ма се тирава. Ама на стола няма никой. Надява се на тъмнината, още се надява на екстрасенси, кажи им го това. Да.
Докато е с лице към екстър сен си, Бог не може да иде. Защото Бог няма да го направи, за да се прослави екстър сен. Разберете го. Скоро с гръб към мен. Само с гръб към мен. Не, с гръб, това е. И сега аз... Не само за нещо. Ами да опитаме, Бог може чрез екстър сен. Бог може и чрез брачка. Не може. Не може да чрез брачка, ни чрез сега това ще го чувам това нещо от Бога, не е да. Защото аз съм го, като съм го писал там в управниците им пиша. Бъдете народни представители, а не монополни представители. А сега чувам, когато ти се молеше за тях, да. За депутатите специално. Народни представители, равно на монополни представители. Това чувам това казвам. Това е да като започна молитвата, че Исус е наш Спасител, виждаме една икона на Исуса Христа. Не е много голяма, но икона, хубава икона. За светни управници виждам свещеник с черно расо. На времето преди 40 години Кипър беше управляван от архиепископ Макарио. Ааа, не виждаме такъв сега. А, епископ Николай става да Пловдивския митрополит. Е с Rolex и с BMW, но... BMW... Еми, не може пачо президента да ходи с трабан. И няма и има турски депутат, който си ходи с трабан и не му пука. И двама гръцки с колелета. Двама гръцки с колелета ходят. Колелета ходят на... Австрийските министри си ходят с колелата. Парламента. Гледай му делата. Господ Исус Христос каза, делата им гледай. Не това, което... Не колелата, а делата. Делата. Това са делата. Да, обаче и по любовта ще ви познаем. Това Христо, помниш ли патриарх Павле, когато го качил един митрополит на Мерцедеса и той го питал. А на тая чаята, ако да, той ти дал, ами моя, ваше право. О, спири, спири, спири да слизам. А ти не си патриарх Павел. Е, такива патриарци. За духовно съживление виждам един комбайн, който върше има пожелнала голема жътва в България. Поелтява нива. Сейте, разпространявайте Евангелие, Нови Завет. Библии, мирни думи, пръскайте сред народа, ще дойде, Господ знае, той за един миг мога да накара цяла България да се наведе и да се поклони, като дръснава в Румъния, прав стоил беше певец в църквата Свети Андрей. Идва вика един офицер, полковник, поленици пред алтара, тигна ръцете, Господи, благодарим ти, че ни опази. А брат Матан викаше, като той е бил по улиците и те бягали и те казали. Къде бягате, бе, отнесете копчето? Те бягат. Абе, копчето, те се обръщали. Какво копче, бе, какви глупости говорят? Абе, копчето, дето щехте да победите природата, бе. Айде сега натиснете копчето и няма да има да натисне. Те момците, нали знаеш къде се събираха, правиха църквите? В каналите. Градските канали. Да. И така и през комунизма, така и сега, доскоро. Къде това? В каналите в Букурещ. А, в кои, кои? В Букурещ. Букурещ. Евангелската църква. А, върху. Аз попадах на такова място. Аз в Италия съм бил в катакомбите. Да. И такава молитва се правиш там надолу. И в Русия, седмия синот е тирола на катакомбите. За това беше страната. Между другото, тук в България, дори в София, много хора има, които са бездомни и живеят в подземията. Има такива подземия. За очистване на телата ни виждаме една чистачка да чисти с парцал пода. Не знам, какво ще рече. Ами телата ни трябва да се укрепваме, а пък и рече душите ни на Господа да очисти. Господ да изцери една
тази сестра Красимира, която има проблем с окото. Ако повярва в това, без операция. Аз съм свидетел на такива и царите. Хора, сестра Здравка, Здравката, нали, нека за операция, когато се молихме няколко пъти и отива там за операция и те казват, няма какво да оперират, ти нямаш пердета. Изчезна. И не ми казаха, че съм за операция. Аз мисля предлагане. Давай. На мене ми сложиха една изключително тежка диагноза и аз се разболях от грип и лекарите казаха, той си отива. Нито си отидах, нито нищо. Но оказа се, че бъбрека ми се движи, а нямам пилонефрит. Така че, благодаря на Бога, ето си хидрофа. За биещите се, братя, виждам кокошка да се разхожда. Бият се за кокошка. Или са се не е жили като пъти. Може да има жена между тях, пред Бога. Али са с вярост и с Бога. За Димитър, за изцерение. Кантар. Има едни кантари, мисля, че са в месарниците. Ами с голям кръгъл цифрен глад. И с голяма стрелка и посочва килограмите. Той е повече килограми мери. Мисля, че 10 и повече килограма мери. И за мен се отнася и за много хора. Така. Дете с аутизъм. Мики Маус вижда. Мики Маус. Да. За Петя, за нейното следване. Виждам монахиня в черни одежди, покрита така. Може да стане католическа монахиня. Не знам. Като отиде до там. Мой близък беше в Ирландия и заведе дъщеря си да следва там. И тя ми сподели. Учихме задължително вероучение, обаче аз не вярвах в това, но го учих. Имаше вероучение в Ирландия. Другото, където отива тази Петя, там е този институт е под издържане на църквата, но може би на Англиканската църква, а пък ние чуваме за Англиканската църква не много добри новини. Те са два вида там. Да, жени свещенички, обратни пастири. Но между жените, там е мода жени, свещеници, го е имало много отдавна в Франция. Винсент някакъв има, който е бил много. Панчо, ти трябва да провериш там по книгите. Винсент е бил един много благочестив, благородни, който е бил много богат и е раздал всички си богатства на сиромасите. И след него са тръгнали хора и са образили такива комуни, винсенти. И то в Лион, ако не се лъжа. В Лион. Но те проповядват, нали, почват да четат Евангелието и намират в Христа Исуса няма ни гръб, ни ялин, ни мъж, ни женски пол. И тогава решават, че жените могат да бъдат свещенички и пастори. От там. И сега тия, може би са винсенти тук, където стават. Няма да има пол след като Тюрк е срезамин. А, сега е 200 и не знам кога, 13 век. Ало. На служба съм, брати ми. Не е удобно, не. Айде, попи. Някакъв. Къде си? Така че тая мода не е от вчера, тя е от тогава. И тогава са започнали пастирки, свещеннички и естествено след това църквата ги е на Темосава и там това, което чете, казва, изпълни се върху Винсентите, думите на Гамалайо. Ако това дело не от Бога, то ще се разруши.
Така че ние не бива да се плашим и от тия пастирки, които се появиха сега и в България. А ако това не е от Бога, то ще отпадне. Няма да стане пастирки. То ще има пастирки, но ще се разруши това. Няма да стане, да не се тормози. Когато те молеше да бъдем запазени от всякакви препятствия и лоши неща, чувам, уповайте се на Господа. Уповайте на Бога и не се бойте. Ама не декларирайте, че от нищо не се боя. Като апостол Петър, аз ще отида за тебе и на смърт, и за твора. Да. Всеки път, като казвах, няма нужда за кой да затвора. Няма. Така да за съдия, адвокати и прокурори са далече от истината. За съжаление. А за депутатите виждам черно знаме с кости и череп. Тераска. Народното събрание. И то отдолу на ли римска гробница, докато не се махнат. Това е било гробница на народното събрание. Не. А? Пиратите са грабители. Пиратите са грабители. А те обслужват интересите на монополите. Така го разсъждавам аз, мога да бъде. Не го не стъпи по назора. Приемат закони, които са за силните. А за силноците ги грабят. Ако ги позволят змиите, като в Гърция, дето са слезнали на Атон, пиратите, и като са ги мърнали змиите там. Не знам, аз мисля, че трябва да се молим за те, Господ. Така че Господ може да ни защити. Да ни защити от тях и от техните закони. За студенти, учители, ученици, 23-ти псалом. Амин. Като ми се обажа, ще им казвам. Сестро, искаш твоята внучка или внук да изкараш шестица. Знали 23-ти псалом? Не, първо ще я вярва. Вярва, брате. А знали 23-ти псалом? Ми не знам. Като го научи, тогава ми се обажа. Тогава се моля за шестица. Може да се молим, с тебе са учени цяло семе стари да се молим да изкара шест, защото трябвало да отиде не знам къде. Или да стане доктор. И нищо не знае, и Бог ще даде да шестица на дъщеря и после ще те лекува тази дъщеря. Дето нищо не е учила пред себе. Не мога да се молим за шестица. Има тук там някои мъдри учители, които разрешават на изпит студентите да си носят учебници. И съобразно това как студента употребява учебника, да. Учителя му пише съответната отсека. Ако е нов и е опакован в найлон, имах един преподавател, професор по химия, и му се обаждат по телефона. Професоре, едно момче ще дойде на изпит да му пише шеф. Той ми го е. А кой се обажда? А кой се обажда? Е, обажда се някой високо поставя. Начало? И той казва, ми добре, ако ще го разпитам, малко да видим. И той пристига, кой сте вие, еди кой сте. А, добре, и стегнете си там един лек, стегни си вика далека. И аз го питам, какво ми се пазва, какъв е въпросът? Той мълчи. А момче, какъв е въпросът? Мълчи. Какъв е въпросът сред мълчи? Дай си. Двойка. И се обаждат от високото ме. Какво се направите ви? А вие сте ми пратили, ням човек бе. Как да ви пишете? Не може да си прочете въпроса. Аз там няма и налога, не разбирам езика, да не ви пишеш. И последно за тайните молитви, в каквото повярвате, това и ще получите. Каквото, който повярва, това ще получи. Тук има ли? Некво откровение, видение, брат Христо, брат Антони. Като се молихме, брате, да? Бойко Борисов там. А, да, Бойко. Тъмнина и две кучета се бият. О, така, е, чапа, те, мере, бият се направо, е така, търкалят се. Да. Не знам, нищо не казвам. Кучетата е символ на пророци. Кучета паза словото, па стадо. Обаче помежду си да се бият. Ама как ще пазат? Ма точно това е нещо да пазат. Стадото те са пошали да се бият едни други. Той има цял развъдник. Той развъжда каракачански овчарки.
Да може да се да, може. Той развъжда каракачански овчарки, нали? Да ги доверяваме, да се опоставим. Говориш тук за това, че развъжда това, няма нищо лошо. Няма нищо общо обаче с тещата. За кой? И сега за двамата николаевци, ти като ги чета. Да, един и други. И още някой имаше след тех, някаква жена ли беше. Те бяха трима човек, едно и също. Значи, гледам отгоре една перка. Мисля, че на вертолет перката се върти, ама той некъде е долу. Перката само се върти. Само перка. Това е. Ами ти на николаевци... Трябва да се променят, иначе ние се молим, ама няма... Некои друг има някакво откровение, видение. Няма да се справи. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общение и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. За домовете ни. Алилуя. За родовете ни. Слава на Бога. За народа ни. За всичко, което е направил. Ни. Да, и за църквата на Господ Исус Христос в София, алилуя, в България и в целия свят, от сега и до века. Амин. До нови срещи.